усилие по крайните квартали на Шумен. Ние се намираме на един от обектите, междублоково пространство в квартал Тракия. Един обект, който е на стойност 550 хиляди лева, изпълнител ЖСП Стил. Но заедно с това, знаете, са 5 големи проекти в рамките на този голям проект на обща стойност 5 милиона лева. Бих отличил обектите в квартал Дивдядово, централната пътна част на Велики Преслав по цялото протежение на квартал Дивдядово на обща стойност 1 100 000 лева. Днес ще отидем и на обекта до второ основно училище, едно пространство, което ще бъде благоустроено на обща стойност 350 хиляди. В квартал Боян Българанов подобряване на пътната настилка и междублоково пространство отделно за 1 350 хиляди лева. И в последствие, в началото на следващата година, ще стартират и още 2 подобекта. Това е пространството около читалище Добровойников, Тодор Петков и около многопрофилната болница. С това бих подчертал, че продължават нашите усилия и изпълнение на ангажимента, който имаме да подобрим условията на живот в крайните квартали на Шумен.